Да, по-бутърнски нос за кася ядва. Знаете ли горе-долу колко семейства родари живеят в Черноконево? В квартал Черноконево в момента живеят около 300 семейства, родари, копанари, а преди това са живеели по-малко. В Черноконево са пристигнали голяма група родари, около 60-те години. Така, имате ли някакви проблеми с тях? Проблеми с копанарите, родари в Черноконево няма. Те са добри, трудолюбиви хора. Вие сами виждате, че техните къщи са по-добри даже отколкото на българите в Черноконево. Проблеми за сега нямаме никакви с тях. Разграничават ли се те от ромите, от ромското население? Има известна разлика от ромското население, защото те са преди всичко занаятчии хора, които са си изкарвали хляба и прихраната с правене на корита, на пособия, лъжици, вретена по-напреде и други за занаята такачество, което е бил тук поминък и на местното население в квартала. В Черноконево има родари. Да. Как живеете с тях? Добре. Какви хора са? Добри хора са, няма проблеми с тях. Честни и трудолюбиви? Да. Благодаря ви. Извинете, искам да ви попитам нещо. Знаете ли, че в Черноконево има родари?